Прецизен монтаж на ВиК инсталации в стари и нови сгради при спазване на правилника за вътрешно ВиК на сгради на професор Хаджиев и професор Върбанов. Предлагаме ви изход от неразрешими ВиК проблеми, без нерви и много пари. Заявки на телефон 02 828 08 64 02 931 09 81 087 873 33 07. Прецизни ВиК услуги София. Ниската цена води до течове. Да го направим както трябва. За качествения ремонт на вашата баня спестете време, нерви и пари. Машинно отпушване, видеодиагностика за установяване на точното място на запушване. ВиК услуги там, където другите са се опитвали да решат проблема, но не са се справили. Заявки на телефон 02 828 08 64 02 931 09 81 087 873 33 07. Безкомпромисно качество на ремонта във вашата баня. Прецизен монтаж от професионалисти. Обхващаме вътрешно, външно ВиК на сгради и всякакъв вид машинно отпушване. Аварийно отстраняване на канализационни и водопроводни течове, както помпи и помпено-хидрофорни уредби. Заявки на телефон 02 828 08 64 02 931 09 81 087 873 33 07. www.sinaya-vik.com